с тази президентска институция и на мен целта ми е, като влезна там, след много скоро да разберете, че и още сега по време на кампанията, че там отиват хора, първо, които искат да променят правилата и това каква е физиономията на тази институция. Ако тази институция искаше да се среща с света, ние щяхме по много по-малко проблеми да говорим, хайде да не се връщам много назад, ама поне от момента на влизането ни в Европейския съюз до сега. Тази институция изобщо не показва, че е съпричастна към този процес. Даже, напротив, на мен ми се струва, че в България много силно се работи анти това. Може ясно да, разбира се. В контекста на кончене на Стив Джобс, но едно интересно послание мисля, че той ни оставя, което може да се модифицира към нашето бъдещо управление към институцията. И това е комуникирайте. Чрез всички технологии, които той създаде, той даваше възможност за една свободна комуникация. Това, което липсва на президентската институция до момента, е комуникацията, непосредствената комуникация. Не онази комуникация, която е административно обоснована. Така че препоръчваме една хубава, смела, отворена комуникация, която според мен една институция няма какво да се... Няма какво да загуби. Няма какво да загуби, няма какво да се страхува. Най-вероятно ще натрупа и много позитиви, но не в смисъл политически позитиви, ще натрупа човешки позитиви. Те трябва да бъде по-комуникативни и да използва всичко това, което хора като Стив Джобс създадоха. Точно преди 10 години в кандидат-президентската кампания един дипломат ми каза, се срещам с един кандидат-президентите, който после, за моя огромно съжаление, се оказа президент и се изненада да мнозина. И понеже разговор с дипломат, естествено няма да цитирам поименно, каза, че му е направил много лошо впечатление, колко мрачен, затворен, некомуникативен човек е той. Това говоря преди въобще да се предполагаше, че той ще става президент или ще стане президент. И за голямо съжаление, тази мрачност и тази некомуникативност под формата на бюрократично говорене, партократско поведение и така нататък, се превърна в физиономията на България пред света, което не е без значение. И е жалко и е тъжно, разбира се, че е така, но както се видя непроменяемо, каквито и сигнали да бъдат изпратени в публичното пространство, когато да било за коригиране на тази ситуация, дори ако щете чрез атакуване на този модел на поведение, нищо подобно не се случи. Изтърпяхме си го 10 години, както има една друга. И сега има опасност да продължи. Има опасност хората да не разберат, че нещо се е променило, ако позволите да кажа. Както искате да приемете, но според мен ще спечели не само в буквален смисъл на думата, от гледна точка на печенето на изборите, а въобще онази кандидат-президентска двойка, която покаже, че нещо се е променило. Тоест, че показва друго лице на България пред света. За тази цел трябва някакси да се разграничи. Това не е ревизионизъм, не е реваншизъм спрямо предишните, но трябва да убеди хората, че всъщност избират нещо ново, а не са продължение на старото. За голямо съжаление, до момента това не е станало ясно от гледна точка на говорене. Иначе външните белези са ясни, че идва нещо ново, да кажем, в вашия случай. Но това трябва да се отговори по някакъв начин. И то по конкретни параметри. И приключвам с Ирана. В България в момента има само две, аз поне така виждам, две големи традиции. Няма да говоря тези сладки приказки за красивата природа, туризма или хубавите жени по улицата и всички тези неща, като маска, които обикновено чуваме. За съжаление ги чуваме и от устата на политици. Едното е, че България е уникална с собствеността на жилищата си, което е елемента за крепеж българин икономически. Никоя друга нация в света няма 80% продължение на собствени жилища. Което обаче в същото време е лошо, защото загребостява хората по местоживеене. И няма мобилност на работна ръка, както знаем за други държави. Говоря в рамките на България, какво остава в рамките на Европейския съюз, част от което не вече. И второто нещо, което е слава Богу нещо хубаво и позитивно, това е нещо, с което започна разговор. Оказва се за много приятна изненада, че България изключително добре стои в IT отношения. По-големите специалисти от мен, аз не съм в тази среда, аз съм ползвател, не съм специалист по IT. Но да имаш София да бъде едва ли не най-добрият град с IT, с скоростен интернет в Европа, или един от най-добрите, а България да има една от най-добрите интернет връзки в света, с образно научи,
е огромно предимство, което би трябвало по някакъв начин да бъде използвано. Както южнокорейците се съсредоточиха на времето в някаква област, както финландците се съсредоточиха с Nokia на времето. Създадаха една компания, но тази компания извади Финландия пред света огромна мощна действена, която ражда България се произвеждаше. Така че в България по някакъв естествен начин, без политиците или там управляващи да имат каквото и да било отношение към това, е направил нещо много страхотно. Например, в IT-технологиите, от гледна точка на подготвените хора да работят в тази сфера. Това трябва да се хване, да се развие и да се превърне в физиономията на България. Ще опитам да разширя тази мисъл и ще дам конкретни факти. От разговора, който започва на 92% от българските семейства имат жилища. В България има 7,4 милиона българи, те са 2,75, т.е. служете го 2,8 милиона семейства и в тези 2,8 милиона семейства ние имаме 3,2 милиона жилища и 3,1 милиона автомобили. По някакъв път проблема на България ние казваме колко сме бедни, но всъщност ние сме член на най-богатото световно семейство, трябва да го знаем. Но фактите са такива. 2,8 милиона семейства имат 3,2 милиона жилища. Кризата всъщност удари именно богатството на българите по един индиректен, но много ясен начин, защото богатството на българите в последните статистиката е на 80%. Цифричката 80%, която ти спомена, се отнася към богатството на българите, 80% е в недвижима собственост. И останалото 20% са в други активи. Това е последният анализ, който излезе на Unicredit преди няколко седмици. И се оценява, между другото България се е развивала добре, последните 10 години тя е забогатявала и ако видите кривата, тя отива на около 360 милиарда, общо активите на българите, това, което са създали. Те обаче паднаха с 80 милиарда покрай краха на балона с недвижимите имоти, именно защото 80% от богатството е там. Вие казахте за уроците, които България трябва да се извади по отношение на Стив Джобс. Аз работих в Института по микропроцесорна техника, последната година като студент, сбях в МЕИТ 84-89 година, изчитана техника, разбира се в едни други времена, с едни други технологии, но 88-89 година в Института по микропроцесорна техника на 7 км се правиха наистина чудеса. Имаше и невероятни хора, изключително умни, които пътуваха буквално през седмица-две до Тайван. Можехме да разчитаме един чип, можехме да работим по 32-битовия български компютър, работихме с графични станции на Sun Microsystems и на кой още не. И тогава мога съвсем честно да кажа, че ние бяхме може би година и половина след Тайван и може би 2 години и половина след Америка. И да, вярно е, че България през Тайван, очевидно малко по-креативно, получаваше достъп до подобни технологии, които се измисляха от такива гении и от такива хора с визия като Стив Джобс. Но истината е, че тогава ние бяхме 2 години и половина назад. Сега сме може би много по-назад от гледна точка R&D и от гледна точка на нашето собствено позициониране. Иначе е перфектно, че имаме добра инфраструктура, което и аз изненадах, като видях статистиката, и трябва да знаете, че в момента има програма, включително и подкрепена от еврофондове за широко лентов достъп, по която те първо трябва да се налеят някакви пари. Разбира се, заставам честно пред вас и ви казвам, държавата не е прави бизнес. Държавата не раздава пари, държавата не произвежда доходи, държавата преразпределя това, което икономиката се дава. И единственото спасение, дали че Камерън, който оказа в прав текст на всички англичани, дали Меркел, която оказа преди седмица на всички германци, единственото спасение е да се фаним да правим икономика. Повече икономика, правим повече икономика, за да можем не като някакви политици седим да обясняваме на хората някакви пари, парите винаги са следствие. А да даваме решение за това как ние да произвеждаме пари. Откъдето тръгнат нещата. Тук темата с Стив Джобс е много интересна, защото според мен той е направил 3 гениални неща, от които ние спокойно можем да се получим, като това, разбира се, го направила Ирландия като държава в 75-та година, това го направи Естония като държава, но не преди 1-2 години, а преди 10 години. Те направиха общо взето. Първото нещо е, вие се опитвате в нещо да сте най-добри. В нещо да сте, да не кажа, европейски световен шампион, но поне силен играч. И от целият спектър на всичките възможности, вие хващате 2, 3, 5 неща и казвате, ето тук аз искам да добавя стойност, тук искам да се говори за мен, тук Made in България трябва да е важно, съществено и да създава бранда и имиджа, защото без бранд имидж, знаете, без опаковката на това как ние продаваме нещата, ние може да сме много симпатични, всички чужденци в България да ти кажат, България е много прекрасно място за живеене, ама чуждите медии навън пишат само за мафията, която си има държава.
И има жестока разлика между това как ни възприемат тук и как ни възприемат навън. Темата с комуникацията, която Иво стартира, искам да ви дам един конкретен пример. Преди 2 години беше точно моето първо посещение, 2 месеца в Брюксел като новоизбран министър. Да ви кажа честно, почти не бях в час с еврофондовете, защото аз управлявах и големи немски инвестиции. Отидохме там и 5-6 министри подредени, хънкаме, обясняваме, окей. В един случай ден аз разбрах, че ние просто погрешно сме се позитивили последните 15-20 години. Не е работа на един министър да се обяснява на едни експерти в Брюксел. Напротив, комуникацията е най-важното нещо за успех. От 100% направена сделка. 70% са репутацията на двете страни да си вярват, за да направят сделка. И добрата комуникация между тях. Всичко останало подробно. И всъщност по отношение на еврофондовете, големият пробив, който ние направихме, беше базиран на елементарното разбиране, че трябва да върви комуникация на 3 нива. Експертите в България да се комуникират с експертите в Брюксел. По възможност всеки ден. Второ, замминистрите с хората, които са шефа на дирекции. И вече министрите отгоре. Защо това е важно? Защото до сега, когато хънкате, мънкате, и това е в много направления на държавата, вие практически първо не показвате, че сами си вярвате, че имате план. Следователно няма как някой друг да ви повярва. Просто само се обяснява. И второто нещо е, че вие не показвате адекватно спрямо европейските правила, където политиците не са експерти. И не се правят експерти. И където всъщност, ако отидете в Брюксел, там ще разберете, че тези хора, които пускат българските милиарди, слагат подписи. Те държат имуществена отговорност. И как вие ще пуснете 7 милиарда на България, при положение, че носите имуществена отговорност, шефа на DG Regio, при положение, че той всяка година се отчита при Европейската сметна палата, ако той не вижда, че на експертно ниво в България и на тях ниво има пълно разбиране. Какво направихме ние? Променихме тотално комуникацията. Ние сме изпратили с 2 години 30 000 имейла до Брюксел. Само млади хора в оперативната програма, 30 000 имейла, с извинение, дори ти на туалетна и пращане. Нарочно, съзнателно, защото по този начин те са част от нашия отбор. Не веднъж на 2 години дойде скандал Батко Братко, тихо да им се обяснява. Всеки ден проактивно. По това ще направим това, по това ще... Тук сбъркахме, няма проблем, признаваме си грешка. Но проактивна комуникация. Връщам се на трите важни неща и за мен, които... Значи едното е приоритети. Не можем да правим всичко. В крайна сметка и Apple е сигурно именно това на тоталната проблема, когато ти хващаш и в нещо искаш да бъдеш най-добрия, намираш твоята пазарна ниша. България също има големи шансове. Второто нещо е, ти разбира се, трябва да можеш да работиш денонощно по тези приоритети. Не е просто само да излезеш и да кажеш, аз сега имам национален план 2020, искам да интегрирам всичко, не искам винаги всяко следващо правителство стартира от нулата. Да, политиците трябва да се джавкат за много неща, но и за някои трябва да се обединят. И няма да допуснем, ако някой иска да подмени приоритетите, просто това да стане автоматично. За целта тези приоритети могат да бъдат и трябва да бъдат облечени това задачата на президента. Той има 3 големи функции. Едната е задава дългосрочна посока. Един президент ви дава винаги поне през 2 правителства. Конституционно така му е зададено на него, че той е с по-голям хоризонт. Освен, че задава дългосрочна посока, той постига обединение по националните приоритети. Дали можем ние в нещо се обединим? И последователно да го изграждаме. Така както Ирландия го направи, както и Естония, защото темата с електронното правителство на Естония не е нова. Значи Естония взима решение за електронното правителство 10 години. И последователно в най-голямата криза и в най-добрите години с последователно съгласие на всички политици и всички партии, независимо кой е на власт. Те подкрепят, изграждат, за да може да имат електронно правителство, което те са решили, че това ще им отвори пътя към нулевата корупция. Направили се го, Естония е символ на нещо. И тя е най-добрата. Германия, аз благодаря. Ирландия също беше символ на нещо. Ирландия, знаете, беше държавата, на която всички се подиграха в средата на 70-те години. Дайте да загасим лампата и всички ирландци ходиха в чужбина, направиха едни филми за ирландците в Нью-Йорк, по-бедни от не знам си кой. Защо те успяха по същия начин? Национално обединение, национален план. Ето тези стратегии, тези приоритети ще ги развием, независимо кой на вас. Това е голямата ми амбиция, защото виждам подобни приоритети, като европейското достоинство на България, качественото програмиране на еврофондовете 2014-2020 идват тежки времена за Европа и за света. Вие знаете, Америка се презимисувалките, намалява инвестиционните си програми. В Европа категорично нещата от тук нататък няма да стоят добре от гледна точка на начина, по който правим политика в последните 20-25 години.
Едни политици стоят на едни щедри кранчета с социални програми, раздават обещания, харчат пари за сметка на кредити. Това вече не е възможно. Казвам го в прав текст, сигнала, който е пратен е безплатен обяд няма. Кой каквото е поръчал, ще си го плати. Това се отнася за Гърция, това се отнася и за една Франция, за една Италия. Италия има сравнително малка икономика, прямо размера на банките, които те са разширили така бизнеса. И всъщност затова и пазарът по друг начин ги оценява. Затова България. Каква е моята елементарна рецепта и може би оттам нататък просто вие да задавате много въпроси, за да мога ние да ви отговаряме с маги конкретно. Първо, ясни приоритети. Не можем да сме добили всичко. Тези приоритети трябва да се комуникират. По тях трябва да има национално съгласие и президента честичко да ходи в парламента и да обяснява на уважаемите депутати добър ден, пожелавам ви успех, обаче по тия приоритети ви обещахте напредък и прогрес. Ако не, целият български народ ще разбере, че вие не работите по тези приоритети, които говорят. Дали е антикорупция, дали е съдебна система, дали е реформа в образование, дали е реформа в здравеопазването, дали е енергийна независимост и енергийна либерализация, дали е базисна инфраструктура за модерна България. Тези приоритети ще се следят, ще се договорят като такива. А ако част от партиите са срещу тях, аз си мисля, че би следвало да излезе публично да каже в националните усилия на президента по тези приоритети. Тук постигнахме консенсус, но тук не сме съгласни. Втората голяма тема е, като имате ясни приоритети, които да отварят пътя на икономиката, да създават доходи и работни места. Втората голяма тема е как наистина да направите тези приоритети да постигат на годишна база конкретни резултати, за да може българите да виждат прогрес. Значи на всички е наомръзнало високопарни дълго приказки, хората вярват на конкретни постигнати резултати. За целта трябва да има разписани конкретни работещи механизми, включително с индикатори за успех. Това беше начинът, по който аз работих последните 2 години. Аз не считам, че съм колата на свата. Аз съм създавал механизми, така че администрацията почне да работи. Държавността се измерва по това, вие да създавате институции, които могат да вършат работа по националните приоритети. За целта промяна на законите, institution building, създаване на правила, административна реформа, електронно правителство, всичко това е вързано в едно, как ние да накараме да имаме работеща администрация, защото без работеща администрация няма работеща икономика. А икономиката е темата, която ще ни отвори хоризонта за всичко става. Националното обединение, културно-историческата ни даденост и сигурността. Всичкото това е един пакет, който трябва да бъде интегриран в националната програма за развитие 2020. България има 159 стратегии. Аз съм чел голяма част от тях. Искам да ви кажа, че те много не си правят. Липсва интегриран подход. Затова над тези 159 стратегии моята задача като президент е да направя интеграцията заедно с гражданското общество. Ще има конструктивни съвети за културно-исторически, за култура и история, духовно развитие. Ще има съвет за икономическо развитие, план 2020, ще има съвет за инфраструктура за модерна България, който ще включва всичките тези аспекти на достъпа до железопътни линии, интернет, чисто на пречиствателни станции, пътища и така нататък. Но най-важното е, че искаме да отворим вратите за вас, за неправителствена организация, за университети, за БАН, за гражданско общество, защото това е задачата на президента. Работейки по националните приоритети, постигането на консенсус, конкретни планове с конкретни измерители за успех по тях, които да са публични и хората да могат да следят. Обещахте 2012 година по тези приоритети, това и това, по тези това и това. Това може да се постигне само в широк обществен дебат и след това в пълна прозрачност, т.е. да се знае от всички кои са ни приоритети, какъв ни плана, дали го следваме, защо не го следваме, кой е виновен. Извинявайте, че много говорих. Но търся прагматичния подход, аз съм един по-различен политик. Човек, който не се впечатлява от думичката политика като власт, като това да бъдеш под светлината на прожекторите последните 2 години. Това, което мен единствено ме впечатляваше,